Здравейте, приятели! Добре дошли в YouTube канала ми. Днешното видео всъщност ще е доста сериозно. Искам да дам един много ценен съвет за всеки. Няма значение на колко години си, няма значение от какъв пол си. Това послание важи за всички. Всички преминаваме през някакви трудности в живота. При всеки е индивидуален процеса. При някой е по-сложно, при други е по-леко, но всички си имаме някакви демони, с които се борим ежедневно. И има много хора, за съжаление, които се поддават на тези демони и изцяло рухват психически. Всякаква може да е причината. В смисъл, аз това исках да кажа, че при всеки е индивидуално. Може да е заради раздяла създаден човек, може да е защото си заложи целият апартамент в казиното на червено и загуби. Не, това не е за смешно. Просто колегите се смея, аз това смея. Това е сериозна тема, по-сериозна. Чакай. Не го спирай, нека да е по-сурово. И такова, майка. Така както казах, всички преминаваме през дадени трудности и много хора, за съжаление, рухват психически и просто попадат в една много голяма дупка, един омагьосен кръг, където просто не могат да се изправят и да продължат живота си напред. И всъщност посланието на това видео е без значение с какви трудности се борите. За мен най-силният антидепресант е фитнеса. Чисто на научно ниво също това може да се изясни защо е така, може да отделя хормони на щастието, ендорфини след тренировка и така нататък. Неща, които наистина ви карат да се чувствате добре, направили сте нещо градивно за себе си. Всъщност за мен здравето е най-ценното нещо, с което разполагаме. Това е нашият вечен дом, затова без значение в какъв труден етап се намирате от живота си, аз винаги съветвам хората първа крачка да започнат да се грижат за тялото си. Да започнете, може дори да не, ако се притеснявате да дойдете в фитнеса, може да започнете да тренирате у вас. Леки, малки стъпки, може да започнете с лицеви опори. Дори имам клип на това нещо, как да стартирате своята фитнес трансформация. Но да започнете от някъде. И ви гарантирам, аз винаги го промотирам, това го казвам, психиката е много пряко свързано с физиката. Няма как да се чувствате добре психически, ако не сте добре физически. Когато започнете да се грижите за тялото си, ще започнете да се калявате и тук, и тогава вече това ще е една много голяма крачка напред към това вие да се изправите срещу вашите демони, да ги победите и да продължите напред по-силни. Затова основното послание на това видео е, без значение в какви трудности се намирате, започнете да тренирате. Много хора посягат на всякакви хапчета, всякакви психолози. Не казвам, че тези неща понякога не са наложителни, но на първо място, повярвайте, започнете да тренирате. И се задръжте поне месец, 2, 3 и ще видите промяната. Не само тука, но и тука. Това е посланието за днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, моля абонирайте се за YouTube канала ми. Може да напишете долу в коментарите идеите за бъдещи видеа. Също така, ако искате да се включите в моето безплатно предизвикателство именно за физическо духовно развитие, обратно към основите, може да го направите като ми напишете основи на коментар в Instagram. Линковете ще са долу в описанието. А за тези от вас, които искат да работят лично с мен, може да посетите сайт ми rafikfit.com, където да си запазите час за разговор с мен. Това е от мене и до другия път. Чао!